Здравейте, уважаеми зрители! Това са новините на Алфа. Аз съм Петя Кузева. Победителят от ден втори на Политическа академия Анна Лицова-Ангелова бе гост в сутрешния блок на телевизия Алфа. Ето какво каза тя. Твоя кратък отговор на всичко това, което се случва през последните 5-6 години, наистина в света? Нещата много се променят, много бързо се раздвижват. Ние винаги сме били в добри отношения с Русия. Защо Европейския съюз трябва да ни поставя в позиция да избираме единия или другия приятел, при положение, че мнозинството от българския народ е за Русия? Трябва ли България да приема свободно мигранти? Трябва ли да бъдем коридора, който да допуска вече нелегалните мигранти от Близкия изток, съответно, към Европейския съюз? Не. Каква политика трябва да водим според теб? Категорично. Аз съм привърженик на тезата, че по-скоро трябва да се търсят решения в посока на тези хора, въобще да не им се налага да стават нелегални мигранти, за да не се достига. Не може ние, Меркел казва, отваряме си вратите, взимаме ги и после какво ги правим. Каква е твоята позиция? Разбрах, че имаш нещо, което би ни споделила именно по пакта мобилност. Да, това отново е в разрез с европейските норми за свободно движение на хора, стоки, услуги, капитали. Това ощетява страните от периферията на Европейския съюз. Това ще фалира много от компаниите на тези страни. Тоест, това нарушава свободния пазар. Това не е честно и за мен е изключително очудващо, че комисията, органа, който трябва да следи европейските норми и закони да се спазват, предлага този закон. Ето и как се представиха вчера тримата кандидати. Как може да ги подкрепите вие днес с СМС до 14 часа. Европейските санкции срещу Русия са плод на напрежението между Русия и Америка. Малко или много, в момента Европейския съюз, смятам, че и по собствена своя вина, се поставя в зависимост на интересите отвъд Атлантика, което не е добре. В момента Турция не е готова да бъде член на Европейския съюз. Човек на първо място е част от страната си. Искам да представлявам България и виждам доста проблеми в България, които можем да ги разрешиме заедно. Атака ми харесва, че тя е една партия, която съхранява българското. Ценностите. Това нещо ме накара да участвам в тази политическа академия. Поред мен Русия е нашия по-голям брат, който никога не ни оставя в трудни моменти. Семейните отношения в моята ценностна система са най-важното нещо и смятам, че едно дете трябва да бъде много наясно с коя е майка му и кой е баща му. Макар и малка държава, смятам, че заслужаваме повече и това по някакъв начин трябва да бъде издействано с дипломатичност и настоятелност. Според мен наистина вече ни е време за промяна, вече няма за кога. Политиката е лоша, политиката е добра, политиката е каквато я направиш. Сега имаш шанс. Участвай в състезанието за евродепутати на телевизия Алфа и партия Атака. Спечели гласовете на публиката и замени за Брюксел да браниш националния интерес. Партия Атака предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейски парламент, съставена от вас и подредена от вас, българите от народа. Всички младежи и девойки, навършили 21 години, може да кандидатстват за листата на партия Атака на сайта www.ataka.bg/избори. Автобиографии и мотивационни писма може да донесете и лично в телевизия Алфа. Всяка вечер ще гледате на живо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Без партийни активисти, без досегашни фигури. Само нови и чисти лица. Път на младите. Мъдрост и напътствие от старите и опитните. Това е Политическа академия, випуск 2019. Чакаме ви!
Припомняме, гласувайте за тримата нови кандидати до 14 часа, а точно в 18:30 очаквайте и нови епизод на Политическа академия. Новият правосъден министър ще бъде настоящият председател на парламентарната правна комисия Данаил Кирилов за правосъден министър. На пресконференция в централата на ГЕРБ премиерът Бойко Борисов обяви, че ще предложи Кирилов за поста. Той ще поеме поста от Цецка Цачева, която подаде оставка заради скандала с апартаментите на властта. Към останалите новини от страната, НАП започна проверки в търговските обекти за спазването на новите изисквания за касовите апарати и бележки. Припомняме, всяка регистрирана по ДДС фирма, която не използва софтуер за управление на продажбите, трябва да отпечатва на касовите си бележки QR-код, а фискалното устройство да изпраща данни в Националната агенция по приходите за всеки фискален бон в реално време. Нерегистрираните по ДДС трябва да приведат дейността си в съответствие с новите правила до края на юни, а използващите софтуер за продажбите до края на септември. От своя страна, потребителите могат да проверяват дали касовата им бележка е истинска с обикновено мобилно приложение на НАП. Приложението позволява и регистрация на фискални бонове в лотарията на НАП с награда 50 000 лева. 135 000 фискални устройства и принтери вече отговарят на новите изисквания. От приходната агенция признават, че броят им е дори по-голям от първоначалните очаквания. Проверките във всеки обект на регистрирано по ДДС лице от вчера имат за цел да установят дали касовия апарат е сменен и ако не е, използва ли се в обекта софтуер за управление на продажбите, обясни директорът на фискален контрол Спас Шишков. До 30 дни ще бъде срокът за издаване на лична карта, паспорт и документ за самоличност на чужденци, получили убежище, статут на беженец или хуманитарен статут у нас. Това предвиждат промени в Закона за българските лични документи, приети на заседание на правителството. Посоченият срок ще е валиден за обикновената услуга по издаване на документ, а при бързата услуга срокът ще е 10 дни. Друга промяна предвижда данните за родители, съпруг или съпруга, законен представител и промяна на гражданството да се посочват единствено при издаването на първи документ за самоличност на българските граждани. Определя се и срокът за предоставяне на данни от информационните фондове за българските лични документи до 14 дни от регистриране на искането или подадено писмено заявление. Правителството определи административните органи, към които ще бъдат създадени национални компетентни органи по мрежова и информационна сигурност. Ресорните министри ще определят операторите на съществени услуги и ще осъществяват контрол върху дейността им. Министърът на енергетиката е определен за административен орган в сектор енергетика. Министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията за секторите транспорт, цифрова инфраструктура и цифрови услуги. Министърът на здравеопазването за сектор здравеопазване, а министърът на регионалното развитие и благоустройството за сектор доставка и снабдяване с питейна вода. По този начин министрите ще определят операторите на съществени услуги в посочените сектори и ще осъществяват контрол върху дейността им, свързана с мрежовата и информационната сигурност. Със същото решение кабинетът прие и методика за определяне на операторите на съществени услуги. Няма да има повече отлагания на Брекзит. 12 април е крайният срок. Това стана ясно от изявлението на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер пред Европейския парламент. Във вторник премиера на Великобритания Тереза Мей се обърна към нацията след 7-часово заседание на кабинета. Тя обяви, че е необходимо още едно отлагане на Брекзит и е готова да започне преговори с лидера на лейбаристите Джереми Корбин за излизане от политическата криза около Брекзит. Юнкер обаче отхвърли идеята и обяви, че Обединеното кралство няма да получи ново кратко отлагане за Брекзит. Юнкер обаче отхвърли идеята и обяви, че Обединеното кралство няма да получи ново кратко отлагане на Брекзит. Но по думите му това може да се промени, ако британския парламент ратифицира сделката за Брекзит до 12 април.
12 април е последния краен срок за ратифициране на споразумението за напускане в Камарата на общините. Ако това не бъде направено до тогава, няма да е възможно допълнително кратко отлагане, заяви Юнкер. Според него сега Брекзит без сделка е най-вероятният сценарий. Юнкер отбеляза още, че през следващата седмица на срещата на върха евролидерите ще чуят намеренията на Тереза Мей. В края на миналия месец Европейския съвет реши да отложи Брекзит до 12 април, за да даде възможност на Обединеното кралство да ратифицира споразумението. Ако Лондон не го стори, ще трябва да напусне общността без сделка на договорената от евролидерите дата. Ако Лондон одобри сделката, Великобритания ще получи удължаване на срока за напускане до 22 май. И още по темата, еврокомисарят по икономическите въпроси Пиер Московиси предупреди за дълги опашки по границите в резултат на задължителни митнически проверки, ако Обединеното кралство напусне Съюза без споразумение. Затова информира Associated Press. Московиси обяви още, че Обединеното кралство може да се превърне в трета страна, което ще създаде моментални и много радикални правни промени. Той добави, че около 11 000 автомобила влизат и напускат Обединеното кралство ежедневно през тунела под Ла-Манша или с помощта на фериботите. Страните членки на Европейския съюз са изчислили, че проверката на документи ще се увеличи с 40 до 50% в случай на Брекзит без сделка. Но Московиси отбелязва: предпочитам стриктни проверки на цената на няколко колони от камиони пред здравна криза или незаконен трафик. По-рано председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер заяви пред Европейския парламент, че няма да има повече отлагания на Брекзит. 12 април е крайния срок. ООН предупреди за изключително висока заплаха от използване на ядрено оръжие, като посочи, че сега тя е по-висока от поколения насам. За това съобщава UN News. Върховният представител на ООН по въпросите за разоръжаването Изуми Накамицу коментира ситуацията на среща, свикана в подкрепа на договора за неразпространение на ядрено оръжие. Срещата е свикана от Съвета за сигурност на ООН в централата на ООН преди следващата конференция за преразглеждане на историческото споразумение, насрочено за 2020 година. Накамицу съжалява, че човечеството сега живее в свят, дефиниран от съревнование над сътрудничеството и придобиване на оръжия като приоритет над дипломацията. Трайността на договора за неразпространение на ядрено оръжие, която продължава почти половин век, не може да се приема за даденост, обясни тя. Накамицу добави, че по-настоящем няма нищо, което да замени договора за разоръжаване и контрол на въоръжението, който е основополагащ за ерата след Студената война. Ролята му като стълб на нашата колективна сигурност също е приет факт, коментира ръководителят на ядреното разоръжаване. В изявление, публикувано след срещата, Съветът за сигурност на ООН потвърждава подкрепата на своите членове за договора за неразпространение. Съветът потвърди ангажимента си да постигне целите на договора като крайъгълен камък на режима за неразпространение на ядреното оръжие, основа за постигане на ядрено разоръжаване и мирното използване на ядрената енергия. По време на речта си пред Американския конгрес генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг заяви, че Алиансът не иска надпревара във въоръжаването, но в същото време обяви за разширяването му и призова за реални стъпки за възпиране на Русия. Ние не искаме нова надпревара във въоръжаването, заяви пред Американския конгрес генералният секретар на НАТО. Той говори пред американския политически елит по случай 70-та годишнина на Алианса. Столтенберг не пропусна да отбележи, че в Европа не се разполагат нови американски ракети и НАТО няма намерение да разположи наземни ядрени ракети в Европа. Изявлението му идва на фона на зачестилите случаи на американски ядрени бомбардировачи, имитиращи атаки край руските граници, както и на фона на призивите за рязко нарастване на присъствието на Алианса в Черно море. Докато реално напрежението се увеличава и вече дори ООН предупреждава за риск от ядрена война, Столтенберг коментира в обращение към Конгреса на САЩ: ние не искаме нова надпревара във въоръжаването, не искаме нова студена война, но не трябва да бъдем наивни.
Столтенберг за пореден път обяви, че са били нужни реални стъпки за възпиране на Русия. В същото време той защити изтеглянето на САЩ от договора за ядрените ракети със среден обсег, отбелязвайки, че това било в отговор на действията на Кремъл. Столтенберг не пропусна да отбележи, че ще продължи да настоява Русия да спазва ракетния договор. Той припомни, че европейските съюзници и Канада, взети заедно, вече са увеличили бюджетите си с 41 милиарда и ще постигнат сумата от 100 милиарда долара до края на следващата година. Той допълни: и сега трябва да преодолеем нашите различия, защото в бъдеще ще ни е нужен още по-голям алианс. Москва разполага с необходимите средства да предостави на НАТО убедителна, но не много скъпа реакция на засилването на военното присъствие на Алианса до границите на Русия. Това заяви заместник-министрът на външните работи Александър Грушко във връзка с отношенията между Русия и НАТО, съобщава ТАСС. Ако тези тенденции не се прекратят, ние може да сме на ръба на една студена война. Ние отлично знаем какви програми за въоръжение съществуват днес. Тези оръжейни програми по никакъв начин не са насочени към борба с тероризма. Те се подреждат до тези от студената война, обяснява Грушко. Той подчертава, че Русия ще отговори на това развитие на ситуацията. Ние имаме всички необходими средства, за да направим този отговор убедителен, симетричен, но не много скъп. Въпреки това, това е предвестник на факта, че явно сме в логиката на студената война. Логика, от която ще бъде трудно да се измъкнем дори ако има достатъчно политическа воля. Военно планиране, недружелюбно към Руската федерация, ще генерира враждебна политика, а тази смес от военно планиране и враждебна политика е коктейл, който ще бъде много трудно да остане в миналото, допълва Грушко. Американският пратеник в Алианса Кей Бейли Хътчисън заяви, че се работи по засилване на наблюдението и повече кораби на НАТО, които влизат в Черно море, за да гарантират, че ще е безопасно за украинските плавателни съдове да преминават през Керченския пролив в Азовско море. Русия разкритикува обявеното намерение на НАТО да гарантира преминаването на украински плавателни съдове през Керченския проток. Запитан как Кремъл гледа на такива изявления, говорителят на руския президент Дмитрий Песков отговори в негативна светлина, допълвайки: не разбираме какво означава това. Песков посочи още, че ситуацията с Керченския проток и корабоплаването там е добре известна. Той добави, че в съответствие с международното право позицията на Русия е много последователна и също така добре известна. Коментирайки възможността за преминаване на корабите на НАТО през тези води, Песков отбеляза, че е необходимо първо да се изчака съответното искане. Когато това искане бъде получено, решението ще бъде взето, коментира Песков на въпрос при какви обстоятелства Русия може да разреши на военните кораби на НАТО да преминават към Азовско море. Въпросният казус е затворен воден обект, така че това е отделен проблем и аз ще се въздържа да коментирам това хипотетично, допълни той. Турският външен министър Мевлют Чавушоглу заяви, че Анкара иска да поддържа добри отношения както с Русия, така и с Запада и че не трябва да избира след коментарите на вице-президента на Съединените щати Майк Пенс. Информацията е на ТАСС. Турция е независима и суверенна държава. Турция трябва да има добри отношения с всички съседни страни. Турция не трябва да избира между Русия или други, каза той на среща на НАТО във Вашингтон. И не виждаме отношенията ни с Русия като алтернатива на отношенията ни с другите. И никой, нито Западът, нито Русия, трябва или може да ни поиска да избираме, добави Чавушоглу. По-рано Пенс предупреди Турция, че трябва да избере, ако иска да остане партньор в НАТО или да продължи да купува оръжие от противниците на Алианса, като се позовава на закупуването на системата за противоракетна отбрана С-400 от Русия. Чавушоглу каза още, че сделката за руския зенитно-ракетен комплекс не е сигнал за затопляне на отношенията с Русия. Ние не сме съгласни с Русия по много въпроси, поясни той и посочи за агресия на Москва в Черно море и че Турция обещала да не признава анексирането на Крим. Ние работим с Русия, но не означава, че подкопаваме Алианса. Няма промяна във външнополитическия ни курс, добави той.
Американската администрация призовава Германия да увеличи военните си разходи и да изпълни съответните задължения към съюзниците от НАТО. Това поиска в сряда вице-президентът на Съединените щати Майк Пенс. Много страни не изпълняват задълженията си по отношение на разходите за отбрана. На първо място Германия, която е една от най-икономически развитите страни в Европа, каза Майк Пенс. Той припомни, че Германия все още отказва да направи необходимите инвестиции в общата защита в размер на 2% от БВП. Германия трябва да харчи повече, добави той. Германия може да стане заложник на Русия, ако продължи изграждането на газопровода Северен поток 2, заплаши Пенс. Просто неприемливо е най-голямата европейска икономика да продължава да игнорира заплахата от руска агресия и да пренебрегва общите отбранителни способности, натърти вице-президентът на САЩ. Германия декларира готовността си да увеличи военните си разходи до 2025 година до максимум 1,5% от БВП. Тръмп остро критикува германските власти за това. Русия не създава втора Сирия във Венецуела. Това заяви руският външен министр Сергей Лавров, който отхвърли безумните обвинения, че Москва се опитва да създаде втора Сирия в латиноамериканската държава. По-рано британският външен министр Джереми Хънт коментира решението на Москва да изпрати руски военни специалисти във Венецуела през март. САЩ и други държави разкритикуваха руския ход. От своя страна Москва се защити, че решението е напълно законно. От 2001 година има споразумение с Уго Чавес, което е ратифицирано от националния парламент. Ние прехвърлихме военно оборудване във Венецуела в съответствие с това споразумение. Това изисква поддръжка. Времето да се извърши тази поддръжка дойде. Това е, обясни Лавров. Руският топ дипломат отхвърли като недопустим коментара на съветника по национална сигурност на Белия дом Джон Болтън, който осъди военно разгръщане във Венецуела от държави чужди на западното полукълбо. Лавров припомни, че САЩ имат военни бази из целия свят, не само в западното полукълбо. Какво правят САЩ? Вижте на картата, която показва военните бази на САЩ по света. Светът е покрит с червени точки. Всяка от тях представлява огромен риск, обясни Лавров. И така не пропускайте поредния епизод на Политическа академия в 18:30. За кандидатите гласувайте до 14. Гледайте ни!